Така изглеждат повечето тавански помещения, когато се използват единствено като склад за ненужни вещи. А защо да не използваме мансардата за жилищни цели? Таванското помещение може да изглежда и по този начин, ако използвате системите за сухостроителство на Кнауф с гипсфазерните плоскости Видивал и Видифлор. Най-добре е прогнилата стара дървена конструкция да се смени с нова. Това не е задължително, ако старата е още годна. След монтажа на основната покривна конструкция и прокарването на електроинсталациите е необходимо върху наклонените греди, така наречените ребра, част от които ще остане видима, да бъдат монтирани специални летви, към които ще бъде закрепен основният облицовъчен материал, а именно гипсфазерни плоскости Видивал с дебелина 15 мм. След измерване на разстоянието между ребрата и дължината на съответната част от ската, основният топлоизолационен материал, в случая вата, се разкроява и се поставя между ребрата. Същата операция се повтаря и при вертикалните части на стените. Там, където стената е тухлена, няма да поставяме допълнителна топлоизолация отвътре, тъй като се предвижда цялата къща да бъде изолирана отвън с помощта на термосистема. Ватата трябва да бъде защитена от евентуално проникване на влага от помещението с така наречената паропреграда. На пазара има специални фолии за тази цел, но и по-плътен полиетилен ще свърши работа, както е в нашия случай. Фолиото закрепваме с помощта на тапицерски такер и кламери. Тъй като местата на закрепване са потенциални проводници на влага, то всеки кламер трябва да бъде покрит с добре залепващо тиксо. Следва още една тънкост в занаята – поставянето на така наречената разделителна лента тиксо. Залепваме я върху реброто, така че да няма директен контакт между фугиращата смес и дървесината. Защо се прави това? По принцип, дървените греди в нашия случай не са идеално гладки, нито пък са абсолютно прави, а освен това, неимпрегнираната или лакирана дървесина, както е известно, работи. Между гипсфазерните плоскости и ребрата ще бъде оставена фуга, която ще се запълни със специален еластичен фугопълнител на акрилна основа. За да избегнем появата на напуквания, предварително отделяме работещата дървесина от фугопълнителя с разделителна лента. В нашия случай дървесината ще се обработи против пожар и ще се лакира накрая. По същия начин с помощта на акрилен фугопълнител и разделителна лента ще се обработват и фугите между гипсфазера и тухлената стена. А ето и основните инструменти, които са нужни при монтажа на Видивал плоскостите. Ръчен електрически трион, винтоврат и специални винтове, нивелир, молив, метър, макетен нож и ренде. Сега вече могат да се вземат точни размери и да се разкроят гипсфазерните плоскости, така че да остане фуга от около 5 мм между тях и ребрата. Разкрояването на 15 мм плоскост става с помощта на така нареченото зеге – ръчен електрически трион. За още по-голяма точност, кантът може да се обработи и с ренде.
Готовите платна гипсфазер Видивал се монтират към носещите летви с помощта на винтове за гипсфазер с дължина 45 мм, които имат двойна резба и глави със специална форма, така че добре да потъват в плоскостта, както и специално антикорозионно покритие. Разстоянието между винтовете трябва да е между 150 мм и 200 мм, в зависимост от дебелината на Видивал плоскостите, както и мястото им на стената или на тавана. Особена точност изискват участъците с неправилна форма. При вертикалните участъци е съвсем просто, особено ако носещата конструкция е добре нивелирана. Както вече споменахме, електрическата инсталация е монтирана предварително. На местата, където са предвидени електрически контакти или ключове, просто се изрязват кръгли отвори в гипсфазерната плоскост с помощта на челен фрезер със съответния диаметър. След боядисването на стените, там ще се монтират и самите контакти или ключове. Следва запълване на фугите с фугопълнители. Най-много са фугите между дървените ребра и гипсфазерните плоскости. Тях запълваме с вече споменатия акрил, като нанасянето става със специален пистолет. Излишният материал се отстранява със специална шпакличка. Дървесината старателно се почиства, тъй като ще остане видима. По същия начин се обработват и фугите между тухлената стена и гипсфазера. Фугите между две гипсфазерни плоскости се запълват с унифлот. За всеки случай се поставя и фугопокривна лента. Най-здрава е хартиената. Следва шпакловане, за да не личи лентата след боядисването на стената. За препоръчване е най-рано след 4 часа въпросната шпакловка да се изшлайфа с финна шкурка, особено ако има гръпавини. Помислено е и за ъглите. За да бъдат ръбовете перфектни, а и неуязвими при неволен удар, ги покриваме със специалните ъглозащитни геообразни профили, които отново се залепят и шпакловат с унифлот. Местата на закрепване с винтове се почистват и шпакловат за идеално гладки стени. Сега можем да пристъпим към пода. В нашия случай инсталациите се намират в съществуващата замазка. Тя обаче не е равна, а има и нужда от повдигане на нивото. С цел бързина, топло и шумоизолация, нашият инвеститор предпочете сухия плаващ под на Кнауф, система от така наречената суха посипка и 2 слоя специални гипсфазерни плоскости за под – Видифлор. Те са с още по-висока твърдост и по-ниска влагопоглъщаемост от плоскостите за стени – Видивал. Размерите им са 1 на 1,50 м. Дебелината е 10 мм. Първата ни работа тук е да монтираме така наречените изолационни ленти от вата, които са дебели 1 см и широки 10 см. Те се поставят, за да не се предава стъпковият шум на стените, а оттам и на обитателите на долния етаж. Лентата дава и възможност на сухия под да търпи евентуални разширения. Тя се закрепва с кламери или винтове към стената.
Сега вече можем да вземем нивото, до което ще стигне посипката. В случай изхождаме от областта на външната врата, където нивото е най-високо. Като имаме предвид, че последният слой на пода ще бъде паркет с дебелина 18 мм, а гипсфазерът ще бъде 2 слоя по 10 мм, отбелязваме докъде трябва да стигне посипката. След това по изпитания метод на водния стълб, с помощта на тънък маркуч и известно количество вода в него, маркираме търсеното от нас ниво върху стените. За по-голямо удобство се работи с по-висока база, от която се слиза съответно до нивото на посипката. За всеки случай застиламе пода с полиетиленово фолио с дебелина поне 0,2 мм, като застъпваме отделните ивици поне с 20 см. Това се прави с цел да не проникне по някакъв начин остатъчна влага от бетонната плоча и замазката в посипката, особено ако помещението отдолу е неотопляемо. Когато работим с суха посипка, тя трябва да се положи, като се отива постепенно към входната врата. Първоначално се оформят ивици от посипката, върху които ще легнат двата водещи мастара. Те се нивелират, след което посипката се насипва между тях. Сега може да се пристъпи към изтегляне на посипката с помощта на нивелиращия мастар. Там, където сухият пот ще опре в съществуващата замазка, най-добре ще бъде да поставим стоманен разделителен винкел. Така може да се обработи цялото помещение. След това полагаме първия, а после и втория ред плоскости видифлор. Вторият ред плоскости се залепва към първия с помощта на унифлот или специално системно лепило на Кнауф. Най-важният принцип е да не се ходи по посипката и винаги фугите на плоскостите от долния слой да се разминават с фугите на плоскостите от горния слой и то така, че кръстът, който образуват фугите на долния слой, да попадне точно в средата на горната плоскост. Веднага след полагане на всяка от плоскостите на горния слой, тя трябва да се закрепи към долния слой с помощта на специални винтове за видифлор или кламери. Винтовете, респективно кламерите, са 20 броя на плоскост и се поставят в следния ред – от средата към периферията. Така в крайна сметка всички плоскости играят ролята на една цяла плоча, което е много важно за разпределението на товарите. Минималните фуги между плоскостите се шпакловат леко с унифлот. Подът се оставя поне 4 часа, за да изсъхне унифлотът. Добре е подът да се грундира със специален грунт, за да се запази чист, а също и за подобряване на адхезията при залепване на плочки или други крайни покрития. Сега вече може да се боядисва и да се постави паркетът. Така в столичния квартал Лозенец един неизползваем таван се превърна в чудесно студио. Системите на Кнауф с видивал и видифлор, които бяха избрани от инвеститора, спечелиха доверието му с голямата си здравина, пожарозащитните си, както и топло и шумоизолационни свойства,
а също и с неимоверната бързина на монтаж. Не по-малко важен беше и фактът, че гипсфазерът е дълготраен екологичен материал, който няма вредни емисии и регулира влажността в помещението. Добър избор, нали?